Serman BG и това ще ми е първия клип. Искам да направя едно кратко интро от 30 секунди за моя канал, какво ще включва вътре. Канала ми ще включва геймплей на FIFA, GTA 5, CSGO и Minecraft и много други. Аз се казвам Марио, от град Варна съм, уча в основно училище Цар Симеон. Ако има някой от Варна, може да се видим във Варна. И така, според мен ще ви бъде доста интересно с мен.